Вярваш ли, че Бог те сътвори? Вярваш ли в Исус, че Той за твоите грехове плати? Вярваш ли, че Господ безусловно те обича и своето дете Той теб нарича? Знаеш ли, че истината е в Христа? Знаеш ли, че Той за теб умря? Знаеш ли, че Той живот във вечността ти дава и всичките ти грехове прощава? Чуй как прошепва в твоето ухо, че те обича и винаги да бъде с тебе се зарича. Исус е твоя най-добър приятел. Стани му ти последовател. В живота свой го приеми. Изцяло и за всичко му се довери.